Милана? Мия. Ти коя си? Нищо. Как нищо? Как ти е името? Това е Тея Палавото детенце, а татко Илко къде е? Татко Илко се кисне в легена. Как в легена в морето? Татко слага чадърите за плаж. Както се казва, за всичко си трябва майстор. Сега, ние сме на морето, но по-важното е, че тук какво ще правим? Ще празнуваме какво? Рождения ден! На кой? На кака! На кака Мия, която на колко ще става? 6. Ох, как въздъхна! Ох, как въздъхна! Това е сериозна възраст, Мими. За първи път, когато дойдохме на това море, тя беше на 6 месеца. Мия беше на 3 годинки, а сега ще става голяма госпожица. Ще документираме това, за да ни остане за спомен. Много време не сме снимали за YouTube, а децата много обичат да се връщат и да гледат нашите видеа. Дай да чукам. Кой да цумкаш? Не, Тейка иска да цунка камерата, защото ни вижда тук в момента, така ли? Айде, цункай мама, цункай мама. Ох, на мама глезарната. Не забравяйте да се абонирате за канала. Как се абонират хората? Натиснете камъката за 0 време. Така. Бай-бай! Бай-бай! Бай, ние отиваме на плажа. И ето ни! Ето го този хубав баща. Господин Шивачев. Здравейте! Аз съм господин Шивачев. И поздравявам с пожелание за много хубаво лято. Приятели, за поредна година дойдохме на море в Свети Влас и отседнахме в хотел Тива Дел Мар, тъй като той е много подходящ за семейства с малки деца. Плажът се намира на 100 метра от хотела, което е изключително предимство. В тези кадри ви показвам малка част от нашия престой. Ето това са страхотните аниматори, които всеки ден подготвят програма за гостите и занимават децата с различни активности. Това са тениските, които нарисуваха Мия и Тея. А тук ви показвам част от вечерта, посветена на българските традиции и култура. Това е част от храната на блокмаса, която е достатъчно разнообразна. Децата обичат да си хапват рибка, пържени картофки и скара. Аз пък съм голям фен на салатите и супите. Любимата част на Мия и Тея, разбира се, е детската дискотека, по време на която те са първи на дансинга, а понякога се включваме и ние. Това са кадри от нашата разходка в Слънчев бряг и малкия луна парк, в който децата се повозиха на различни въртележки. Здравейте! А сега ще ви покажа как посрещнахме 6-я рожден ден на Мия, който тя сама реши, че иска да празнува точно на морето. Първа част на подаръка. Готови ли сте? 3, 2, 1. Аз мислех, че е играчка. Хайде! 3, 2, 1. Отворено, съм. Отваряйте. Всички герои от Блуи! И ответ има по един комплект да си играете, да не се карат. Еднакви са ви. Може и да сядат, може да ги слагате във вашата къща и вече да почвате да играете на Блуи, на цялото семейство. Не, може да замахат очилата! Чили!
Това ли е чили? Да, и татко. Ето и Буни. Татко, на теб хареса ли? Бинго, бунго, танго, бунга. Майка си махат очилата. Мими, на този подарък каква оценка даваш от 1 до 10? 5000. Еха, 5000, добре. Значи сме се справили. Така? Така, сега идвайте тук да затваряте очите. Иди затвори очите. Какво трябва да направим сега? Айде. 3, 2, 1, хоре! Кукла! Прически! Ти си... Ето я моята. Едната е руса, другата е с кастанява коса. И двете са на фризьорски салон. Пластик. Това в мечтата ли ти беше, Мия? Вече? Ако искате, може да си ги размените. Произволно ги сложихме. Не, аз обичам черна коса. Най-малко средно или картичката? Еха! Леле, колко се е постарал. Мале, много подаръци. Happy birthday! Каква са хубава торта? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Чак. Пожелай си нещо, Мими. Пожелай си нещо. Добре, я ти помагай! Да, ти я За кой е мечето? Дай му те! Само внимавай, че това е твърда захар. Не ги... Аз много харесвам така. Ами и те така са като някои баби от село. Как се казваш? Как се казваш? Аплодисменти за Тея и Мия! Заповядай! Заповядай! Ние седнахме на бич бара и сега ще се възползваме, че сме тук и ядем сладолед, за да ви разказваме някакви неща. Какво да разкажем за Мия? Мия е предпоследна група в градината. До година ще бъде 4-та група и остава само 1 година, докато започне училище. Най-интересното, може би, за времето, което не снимахме тук, е, че Мими започна да проявява по-голям интерес към музиката. И ако все още не сте видели, ние записахме първата си песен "Обичай ме, мамо", която е една моя детска песен, но я направих в дует с нея. Направих дует с Мия като подарък за рождения ден на моята майка. Решихме, че това ще е един страхотен сантиментален подарък. Ако не сте чули песента, може да го направите. Това, което е интересно като обратна връзка, която получих от тази песен, е, че вече тя се учи и се пее в много детски градини, училища. Даже имаше хора, които ми се обаждаха да ми я искат и от чужбина, т.е. български училища в чужбина, за да я учат. Само да кажа нещо. Кажи. Даже един възрастен човек бил работил в детска градина, който е мой приятел, и се познахме с него на Лозана, и той ми каза, че той работи в детска градина и пее "Обичай ме, мамо". Така ли? Е, страхотно, ето виждате. Мия сама ви дава обратна връзка. Друго нещо, което направихме през последната година, беше, че се записахме цялото семейство да ходим на уроци по тенис.
И всяка сряда от 7 до 9 ние отиваме на тенис. Мия също започна да играе, на нея много и харесва и в топлите месеци тя се включва. Охо, я вижте кой дойде. Я ела тук, ела. Там Мия започна да се включва и тя и играе някой път даже час и половина и не взима часовете. А Кейко, ти ще искаш ли да играеш и ти на тенис? Скоро. Не. Как не? Как не? Те е първенец в тротинетката и карането на колела, на тротинетка. Съм бебе. Не си бебе. Айде, време е тея ти да разкажеш за себе си. Разкажи Тея, какво правиш ти? На ясла ли ходиш? Не градина. Тея все още ходи на ясла, така се води, макар че е най-голяма, защото е родена януари месец. Но при нея всъщност голямата промяна е, че тя става много по-комуникативна. Доста време беше залепена за мен и искаше само мама, но последните месеци съм много доволна, защото започна така свободно да си контактува с децата, да си търси приятели и да е по-самостоятелна. Не, седле. Стига. Само вземат телефоните. Извинявайте. Казваме апдейт за всеки по нещо. Последвайте ни в TikTok и в Instagram. Ето, тук ще са изписани нашите профили в TikTok и Instagram, където сме изключително активни. И може да следите какво се случва с нас всеки ден. Тейка си танцува доволно самичка. Изобщо никой не я притеснява. Добро утро, детската площадка. Да поседна и аз на една люлчица в детския кът, докато ми те се парзалят. Какво друго мога да ви разкажа за себе си и за нас? Една от най-големите промени е, че аз се върнах на работа. Вече си работя на пълен работен ден, както повечето хора, в една фирма за играчки. Simba Toys. Ние сме така един от основните доставчици в България на детски играчки. Там си работих още преди да излезна по майчинство и се върнах на същото място. Единственият ми проблем е, че работя доста далече от моя дом, от нашия дом, на около 30 км и общо взето всяка сутрин ставам рано, 7:20 вече съм тръгнала от къщи. Даже ако се наложи Илко да е на командировка, ставам още по-рано, в 7 часа още съм завела децата в градината. Времето наистина е доста динамично вече при нас и затова и честно казано не ми стига да снимам за YouTube, тъй като обработката на видеа отнема доста време. Но пък, както казах, в социалните платформи, в TikTok, в Instagram съм доста активна, така че на който му е интересно, може там да ни последва и да бъде в течение. Другото интересно, какво се случва с музиката? Използвахме този период, в който не съм снимала, да запишем нови песни. Даже, не знам дали сега да открехна, айде ще открехна, че работим и по видеа и се надявам от септември месец да щурмуваме българската сцена с Светлана и Рефрейн и да излезнат две от песните ни. Те са с социална насоченост. Надявам се, че ще докоснат много хора и че ще ги слушате в българския ефир. Ами това беше нашето видео от морето. Ето я Мия в целия и блясък. Благодарим ви, че останахте да ни гледате. Благодарим и на тези, които са тук от самото начало на този канал, когато за първи път дойдохме на морето с Тея. Като бебе. Да, Тея, ти какво ще кажеш? Абонирайте се за нашия канал. Как да се абонират? Прекъснете камбанката на нова време. Къде е татко? Приятели,
Бъдете здрави, желаем ви едно много весело и изпълнено с настроение лято и до нови срещи! Чао! Чао с бомбоните! Ядете сладолед! И да внимавате все пак, да не ви се отвлекат. Чао! С пясъка на ръката!